Да. Влизаме в сауната, показваме 3 потни прасета. Не е удобно. Аз съм готова за... Чакайте малко. Няма избор, брат. Айде, чакам ви! Ето тук ще се метнат и ще плуват. Кое точно не можеш да направиш? Ти ми вземеш теглото! Айде, добри! Абе, нас похапна сняг. Не я жут сняг! Дай да скараме дъските. Ай, после. Snowboard, baby! Дай колите. Ето кола. Не става. Това е моя борд. Абе, Лудин! Леко! Как си? Леко! Аре, мач, той си кара борда, бе. Трябва да се търпам. Снимам ви. Ей, чакай на мъка. Сега кара. Чакай, ще откачам. Аз така чакам. Еди, някой теб трябва да снима за клевам с всичките. Дай. Нашия бедуин. 15-20. Луди, Луди. Гледай, сега ще става глава птичко.